Както ви обещах, социологът Елена Дариева и политологът Георги Киряков са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Решени сте в бяло, както се пожигувах с вас, бели и добри. Какво се задава обаче на политическия хоризонт? Бяла картина, чиста, спокойна кампания за местния вод или по-скоро те първо ще се варят мръсните рези от политиците, дори и на такова ще я кажа по-ниско, но не е изобщо правилно местно да го кажа. Така, на местно ниво, да. Какво очаквате? За сега някак спокойно изглежда. Текат си регистрациите в Централната избирателна комисия. Чакаме обаче ключови фигури, които още не са обявени, да. Точно така. По принцип, динамиката на кампанията за местния вод е много по-различна от всяка друга кампания за всеки друг вид избори, парламентарни или европейски. Имаме своеобразно така наслагване и нагнетяване на напрежението на първия етап, когато се изчистват номинациите по места. Този период вече премина. Ние сме на следващата фаза, който е самата регистрация. Тук се очаква да минат без проблем, но разбира се, вчера от ЦИК съобщиха, че до момент, то днес продължават регистрациите, днес е последния ден. Мисля, че бяха регистрирани 53 партии и 9 коалиции. Днес се регистрираха и ГЕРБ и продължават регистрациите до 5 часа. ЦИК казаха, че ще ги запишат, въпреки че проверките за валидността на подписите продължава, но там не се очакват. Всяка година на местни избори имаме заличени регистрации на 2-3 участника, но те обикновено са периферни, без особено значение. Тези, които са парламентарно представените политически формации, никога нямат проблеми с подписите и с регистрациите. На този етап не се очертава напрежение. Сега любопитното ще бъдат новите регистрации в общинските избирателни комисии, защото там вече с внасянето на списъците ние до 18-ти трябва да научим имената на всички кандидати. До 18-ти или до 26 септември? Всъщност до 18-ти... На 26-ти, доколкото знам, се тегли жребия. Значи, по-скоро така, вие сте по-скоро права от изявлението сега на ГЕРБ при внасянето жребия, на подписите. Би следвало всички да са ясни, разбира се. Би трябвало всички да са известни. Сега при внасянето на подписите казаха, че след 17-ти ще обявят номинацията. С повишено внимание ние чакаме да видим на първата политическа формация ГЕРБ, кой ще бъде кандидата за столична голяма община. Много спекулации има вече, между другото. Господин Киряков, давам ви думата и по отношение на това, какво очаквате по време на кампанията, но и да влезем в спекулациите. До мен стигнаха, абсолютно казвам спекулации, нямам някаква вътрешна информация, не съм член на ГЕРБ, че се завъртяха имената на Росен Желязков, дори Георги Георгиев, председателя на столичния общински съвет, е ясен отдавна като едно от потенциалните имена. Професор Николай Габровски също чух обаче. Отново. Да. Да. Сега, местните избори като събитие в политическия живот на всяка страна и в България, разбира се, основно, е така наречената отплата за местните активисти. И винаги е било така. Отплата за тяхния активизъм, за тяхното участие по време на национални избори. Това би породило някакви напрежения по места и поражда напрежение по места, както в продължаване промяната Демократична България в Бургас. Защото местният активист, който между другото и един от мандатоносителите на продължаване промяната, си иска своето по време на местни избори. Той, това му е явно неговата кауза, неговата лична цел. Примерно да стане кмет на Бургас. Това е една от интригите, които всяка една партия трябва да... И всеки един анализатор, разбира се, всяка една партия трябва да внимава и всеки един анализатор да следи. Да се види дали ще има отплата за местните активисти. Оттам вече може да направим някакъв тип анализ за това как ще протече предизборната кампания. Много често в български избори, местни избори, активисти местни, които са участвали активно в подпомагането на партията за национални избори и не са получили съответната отплата, започват да играят срещу партията. Това ще се случи на много места и сега почти съм сигурен при така речните коалиционни формати, както е ППДБ. Защото там няма партия, която да решава единствено и само за своите структури и за своите активисти, а има няколко партии, които
трябва да постигнат споразумение на базата на някаква коалиционна логика за това кой да бъде кандидат. Ще има сърдити, ще има обидени, ще има хора, които ще откажат да работят. Ние вече имаме такива случаи, да, за които чуваме. Очертавам само възможните... Доколко обаче тези въоръжения могат да щупат коалицията? Продължаваме промяната Демократична България и не е далеч да създаваме в тази посока. Но при лош резултат, защото такива хора, ако не работят за партията, това означава, че няма да има гласове за тази партия и за тази коалиция. При лош резултат е възможно да се стигне до напрежение, което да доведе до щупване до нещо на... такова. Вътре в самата коалиция. Точно това питам. И да, има ли потенциал за нещо такова? Втория сюжет тече със сигурност някаква форма на споразумяване между ГЕРБ, СДС и ППДБ. За това на кое място да издигнат неизбираем кандидат, пък другите да издигнат избираем. Тоест да си разменят по някакъв начин услуги на различни места. Както примерно в Пловдив се случи. Както е вероятно се случи в София. Както много вероятно се случва в Бургас. Сега нелепо е да се явяват с една листа двама кандидати за кметове от една и съща коалиция. Същевременно, разбира се, ако... Да, Бургас. Ако се явят от ГЕРБ сегашния кмет Димитър Ников, той ще спечели със сигурност огромно мнозинство още на първия тур. Той на предишните избори беше около 70%, ако не се лъжа... Най-вероятно и сега ще бъде в този диапазон. Но е глупаво, след като ти знаеш, че кандидата на ГЕРБ, ако е Димитър Николов, ще спечели с огромно мнозинство, да разиграваш вътрешни сценки, нали? Разбрах, аз пък искам да съм кандидат, пък не ме интересува другите какво искат. Допълнете по отношение, госпожа Дариева, за кампанията и за тези брожения между формациите, за да ви вкарам на национално ниво вече какво се случва, защото скандали и там има. Да. И тук в София. Скандали много и все повече ще има. Политическата конфронтация ще се засилва. Без съмнение, битуването в коалиционен формат на местните избори е много по-трудно, доколкото трябва да се търси и консенсус, и компромис. Компромиса не е лек. И да, наистина, когато съществува компромис, някои от страните, а най-често и двете, остават с усещането за неудовлетвореност на желанията си. Но пък, според мен, факта, че те достигнаха до решението да се явят като обединение на местния вод навсякъде, според мен като цяло може да доведе и позитиви, доколкото продължаваме промяната, като една относително млада и нова политическа формация. Няма опита, който пък Демократична България има и в участието на местен вод, и в местните структури, които са по места. Вече как ще бъдат удовлетворени желанието на тези различни местни структури е много сложно. Както виждаме, казуса в Бургас е много така прелюбопитен, тъй като листата там вече е наредена. С една листа да се явят двама кандидати, това наистина ще бъде прецедент на местния вод. Доколкото разбирам, има така с обратния знак пък в другата голяма черноморска община, във Варна. Там пък може би ще се стигне до един кандидат за кмет, но нищо чудно пък да видим две листи. Така че казуси ще има много и много различни. Големите общини като цяло и на местен вод повтарят логиката, която виждаме на национални избори по места. Но с известни специфики в районите Кърджали, Разград, там ясна доминацията на ДПС, която е на национално ниво с друго представителство, но това, което е много, много специфично, е какво се случва в по-малките общини. И ако продължаваме промяната Демократична България, искат да сложат, както са заявките им, край на доминацията на ГЕРБ по места, това не минава през печеленето само и единствено на големите общини.
защото ГЕРБ имат такова солидно политическо представителство именно заради влиянието, което имат в средните и малки общини. Тепърва ще видим, да. В цялата страна. Тепърва ще видим тези ходове политически до какво ще доведат една или друга формация и какви ще са резултатите от тези местни избори. Интересно е да видим кой подход ще се окаже печеливше и за кого. Сега ви вкарвам тук в София, в смисъл на това на национално ниво, какви са разправиите. Сериозно на дневен ред излиза недоволството на земеделците по отношение на желанието на правителството да освободи вноса от Украйна. Заяви го и Николай Денков тази сутрин в Министерския съвет. Даде доводи, аргументи с това, че са загубени 146 милиона от внос и износ за миналата година, че тези средства са можели да се пренасочат към други нуждаещи се от средства, сектори като образование, здравеопазване, култура и подпомагане на земеделците. А същевременно говори за, че по този начин ще се успокои инфлацията, ще се осигурят по-ниски цени, а пък земеделците могат да бъдат компенсирани по други пера, защото пари има и през Европа, и през фонд земеделие. Обаче, това нещо не е комуникирано с земеделския министър Кирил Вътев. Самия Вътев го каза в едно телевизионно интервю тази сутрин, споменавам го за пореден път днес. А той е останал извън кръга на тези, с които е обсъждано това предложение на Кирил Петков и Делян Пеевски за освобождаване на вноса от Украйна. Това предпоставка ли е да се стигне до поредна оставка от министър? Поредна, като казвам, не визирам този кабинет, а това, което сме виждали много пъти. Тоест някакъв потенциален взрив в взаимоотношенията. Питах Искрен Митев, защо не са го комуникирали. Той подложи на съмнение и думите на Кирил Вътев, на самия Кирил Вътев, самия земеделски министър. Господин Киряков, какво виждате тук? В чисто политически смисъл, политологичен. Първо, най-важното не умее да се комуникира някаква тема на ниво Министерски съвет. Ако земеделски министър не участва в разговори, свързани с земеделието на страната, това е наистина такъв управленски и комуникационен проблем на министър-председателя и на Министерски съвет като цяло. Втори проблем е, че този министър, независимо от коя квота е, би трябвало да се почувства доста засегнат, обиден най-малкото, от това, че не е включен, ако не е включен, нали, приемаме тази хипотеза, не е включен в такива разговори. Ако счита, че това е нещо, което засяга политическия му образ, политическия му имидж, той би трябвало да подаде оставка. Което няма да бъде някакво сътресение в Министерски съвет и в управляващата коалиция, защото той може да бъде сменен с друг. Това не е проблем. Министри идват и си отиват, да. Да. И тук въпрос е каква ще бъде сега последващата реакция и на министър Денков, и на Министерски съвет като цяло, пак от комуникационна гледна точка, да обяснят защо не са го поканили, да се види някаква форма на извинение, че не са го поканили, и да кажат нещо от рода на да, това беше предварително обсъждане, сега ще имаме официално обсъждане с министъра на земеделието. Защото, примерно, вноса на зърно от Украйна е приоритет и е част от националната сигурност на страната, затова не сме го обсъждали официално с министъра на земеделието и решихме първо да го обсъдим в някакъв по-различен формат. Въпрос на комуникация, пак казвам, въпрос на обяснение пред публиката. Ако и това не се умеят да обяснят на публиката, значи имат огромен проблем тези управляващи. Как ще обяснят по-сложни неща, по-сложни проблеми, по-сложни въпроси? И на този фон в момента, не знам, може и да е приключил, но ориентировачно в този част тече и брифинг на земеделците в БТА, откъдето ще чуем вероятно кога насрочат протести. Зърнопроизводителите, животновъдите, да, и преработвателите да дават пресконференция в момента. Имаме наистина поредица от комуникационни неблагополучия. Когато се обсъждат подобни значими решения в някакви секторни политики, най-резонно е ние като общество да очакваме ресорния министър да бъде част от тези разговори. Как ще намерят изход от ситуацията, предстои да видим, но според мен е напълно резонно пък и земеделския министър в момента да застане на позиция, която да се опита да отстои интересите на бранша и така, че да се подсигурят балансите. Да, думите на министър Денков са
изключително рационални от икономическа гледна точка. Всяка стабилна и добра икономическа система постави в центъра на своя интерес интереса на производителя. Но все пак трябва да се търсят балансите, така че бранша да не пострада. И тук именно е ролята на земеделския министър. Така че аз смятам, че той в момента просто трябва да бъде активна страна в този процес и да потърси своето място в комуникацията. На финал сме на нашия разговор. Ще ви помоля за финални изречения по една друга тема, която следим важен ден за Европа, за Европейския съюз, годишната реч на председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Чухме част от нея, имахме възможността с Меглена Кунева и Евгений Кънев да коментираме встъпителните думи и първите акценти, които чухме. Малко по-късно обаче, вече е препечатано от българските медии. И ние имаме информация от специалния ни пратеник Антуанета Николова. Фон дер Лайен, България и Румъния са част от Шенген, трябва най-накрая да ги допуснем. Говорихме си с вас преди да влезем в ефир, дали тази позиция и изобщо тази тема, позиционирането на България в не просто къде е в годишната реч на председателя на Европейската комисия, може да е мотивация, стимул, така посока, която да възприемат Нидерландия и Австрия, които всъщност ни дадоха отново червен картон за влизане в Шенген. Господин Киряков ми напомни и ми каза, тъй като аз бях по-скоро на позицията, че Австрия ни е по-големия проблем. Припомнихте ми обаче, че преди на 12 септември, преди ден, вчера, Нидерландия все още смята, че България е твърде корумпирана и престъпна за Шенген. Тоест проблема ни и с Нидерландия все още е на дневен ред. Какво мислите обаче? Ще има ли промяна с това позициониране на България в речта на Урсула? Призивите на Европейската комисия, изобщо на представители на Европейската комисия за това, че България и Румъния трябва да бъдат част от Шенген, не е нещо ново. Това е като четвърта, пета, първа копка. Нали? Аз така го чета. Чувам го от години. И разбира се, след всеки такъв призив, следва или преди такъв призив, изказване на някой от холандското правителство или нидерландското правителство, да. Извинявам се, или от австрийското, които твърдят едно и също от години, че България не е готова. По всякакви причини, в случая корупция, несигурни граници, проблеми с миграцията и с допускането на мигранти. Тоест не смятате, че ще има кой знае какъв позитивен ефект и промяна на позициите на тези две държави, Нидерландия? Трябва да бъдем реалисти, че Холандия в момента има вътрешно политически проблеми, които не й позволява да промени по никакъв начин позицията си на европейско ниво. И да каже категорично, че България и Румъния са част от Шенгенското пространство и трябва да бъдат част от него и трябва да бъдат допуснати. Докато те не си решат вътрешно политическите проблеми, няма да има оптимист. Различна позиция. Реалист. Дарева, реалист, не песимист. Все пак, финално изречение. Все пак дипломатическите усилия в тази посока те първа трябва да се задълбочат. Аз виждам позитивен сигнал и положителен знак от това, че в годишния си доклад Урсула фон дер Лайен каза, че е време България да бъде приета в Шенген. Благодаря България и Румъния. Благодаря ви много. Благодаря ви. Реклама, уважаеми зрители. Не пропускайте обаче финала на твоя ден, защото ще празнуваме, имаме и торта, така че бъдете с нас.